Сега, господин Гоцанов, няма никакъв спор. Има едно много сериозно искане, има едно много сериозно настроение в страната, към което вие се пришивате и тук няма никакъв спор, това ще го разбирате все по-добре и по-отчетливо. Вашата, моята съдба малко остават встрани и те не очертават същността на процесите. Моето разбиране, изхващане, виждане е, че хората искат нещо много повече. Много повече. На пълна промяна, нещо за което не виждам разумен човек вътре в себе си, но трябва да има и смелостта да го каже и пред хората, искате на много сериозна промяна. Вие сте част от тази система, вие сте проблем на тази промяна, това също ви е добре известно, не влизам в политическа дискусия с вас, това е един опит за спокоен разговор. Така че, изговаряйте на глас ваши искания. Не считайте, че това ще ви подмина. Ако днес нещата изглеждат по един или друг начин, то времето ще даде възможност, пак да имаме възможност да поговорим върху това, което сега говорим, и ще видите правотата на моите думи. Печеливш от начина, по който се опитва да се представят нещата от класическата политическа система, е много трудно да съзре в бъдеще. Този път, като че ли искането на хората за много сериозно промяна, всеки ще си види мястото, всеки трябва да се вземе решението, всеки трябва да си поеме отговорността. Познавайки ви добре, не съм оптимист за това, което казвам, но пак представям с всякакви други изявления, искам да събера повече информация и ако се наложи да споделя тази информация с вас, ще го сторя. Хубаво е да се приеме бюджет. Отговорно към града би било. От много хора зависи дали този бюджет в тази ситуация ще бъде изпълнен. Но бъде ли изпълнен, смятайте, че това ще е една сериозна стъпка на Варна и варници в една добра посока, защото в него вие виждате колко средства са предвидени, налични в много голяма степен. В петък получихме 4 милиона за детските градини. Изплатена ни беше сумата от 3 милиона и 400 или 700 хиляди за генерал Колев, които незабавно ще върнем, защото те бяха по правилата взе като кредит. Всичко това, което касае мен, ще го имате. Всичко това, което има ревизионно, контролно, счетоводно, финансово, каквото желаете положение, ще получите, като касаещо мен, ще получите пълно съдействие. Отчет за свършената работа. Сега, уважаеми съграждани, аз това правя, ако не всяка седмица, то всяка една своя проява. Готов съм да го направя и сега, но не виждам това да допринесе нещо за намаляване на напрежението. Отчет на свършената работа имам и по години, по мандати, и в момента и текущи неща. Има конкретно искане. Търсене на отговорност на лицата, подписали разрешителното за строеж морска градина. Още сега казвам, за морската градина аз съм подписал само забрана. Само забрана за строителство. Забрана за строителство в Златни пясъци, курортен комплекс. Държавен вестник всеки да отмени моята заповед. Бриз, след анализ на Българска академия науките, забранено на строителство и морска градина. Това съм подписал аз, за себе си носи отговорност. Тук това касае общински съветници, не е мое задължение. Да се решат въпроса с липсата на места в детските градини. До тук ние сме изградили 3000 броя. Тази седмица започна работа за изграждането на нова детска ясла. Както казах, в петък постъпиха 4 милиона от бюджета на община Варна, от републиканския бюджет за строителство на 2 нови детски градини. Следващата седмица откриваме социалната детска градина, която е по съвместен проект на Социалното министерство и община Варна за 150 нови места.
3000 до тук са изградени. Имаме програмата за около 900 места за тази година. Дали сме или без мен за намаляване на напрежението, с предпоставките са на лице за изграждането на 900 нови места, детските градини тази година, които ще се добавят към 3000 сега. 94% е броя на децата във Варна, които имат места в детските градини. 60% обаче, забравете 94%, те са най-тежкият проблем в сравнение с 94%, които имат тази възможност. Сега, най-важният въпрос. Готов съм да ви се съдействате това нещо. Ако вие откриете основанията, грешните основания с престъпна дейност, това вече е сериозно основание за оставка и няма човек, който да би се противил или да ни би е дал. Ако това се установи, направете вашето разследване, всичко ще бъде на ваше разположение. Стигнете сами, ако щете, до вашите справедливи изводи. Това, което мога да коментирам, правя на часа, 1 час след получаването на искането. Общинските съветници ще се запознаят с искането в останалата част, разбира се, за ваше сведение. Това, което мога да кажа за себе си. Благодаря за вниманието. Денят не е свършил, напротив. Извършването на този ден няма да внесе кой знае каква е света, спокойствие и силност, така че оставаме на връзка.